Ами, ние сме организация, казва се Български юридически комитет за защита на граждани с правни средства. Това е една от основните на цели, да защитаваме майки, на които са отнели децата, неоснователно. Тъй като има много такива случаи, има така тенденция в България да започва по същия начин геноцид срещу традиционното семейство, както и се извършва и в Норвегия, и в Швеция, и в други скандинавски държави. Само че в България насоката на това отнемане на деца е не както при скандинавските държави, където тези социални служби, така наречени по закрила на детето, имат доказани връзки с педофили. А в случая в България децата просто се предоставят за осиновяване на чужденци, след което ние сме го получили този въпрос. Ние се занимаваме вече 4 години с това нещо. Един от нашите юристи, Петър Николов, който също ще поеме случая по юридическата част, пред съда и пред административните органи, когато миналата година стана юрист на година, след като върнахме децата на Даниел от Сливен, където бяха отнели трите деца на Даниел Колева от Сливен, ако се спомните този случай, поради бедност. Ние се занимавахме с този случай, върнахме децата. Сега ще споменем и този случай по същия начин. Смятаме да започнем и дарителска кампания, успоредно с действията, които ще предприемем по правен път. Сега ще опитаме да обжалваме заповедта. Виждам, че срока за обжалване по АПК е минал. И ще опитаме да възстановим срока съгласно АПК и да атакуваме заповедта пред административния съд. Ако това не стане, ще трябва да заведем дело по ГПК, което ще е също завръщане на децата, да докажем нейния родителски потенциал. Смятам, че да се отнемат деца от биологични родители, особено при тези така наречени социални услуги в България, които не могат да се наричат въобще услуги, винаги децата са по-добре при майката. Трябва да е вече изключително неморална, да упражнява насилие спрямо тях. Доказано, че да се отнемат деца от биологичен родител, а в случая аз съм сигурен, че става въпрос точно за това, което говори при малко, търговия с деца, тъй като се търсят главно бели деца, чужденци, които искат да осиновят, те трябва да дадат едно голямо дарение за държавата. 20 000 евро, мисля, че е прага, който трябва да се даде за държавата. Те, социалните служби им дават тези деца за по една-две седмици да свикнат, след което им ги взимат. Им казват, че няма да се получи нещата с осиновяване с процедурата, но след няколко дена им се обаждат така тайно по друг телефон и им казват, че има начин нещата да се случат, но трябва да отидат на среща, след което започват едно изнудване за пари. Сега не мога да кажем, че този случай е точно такъв, защото не сме го изследвали в пълно цяло. Но има тази тенденция и това е причината, про която ние поемаме такива случаи, защото ние не сме съгласни с това нещо, което се случва.